това, с което свикваме да работим, то работи и върху нас самите. Тоест, ние работим върху себе си по този начин и посяваме в собствената си градина емоциите, които излъчваме. По този начин създаваме един градеж на нашата сърдечна къща, така да я нарека, на нашето сърце, ако си го представим като къща, и всяка една наша емоция, която излъчваме, слага по една тухличка. И съответно, ако решите да си направите експеримента, да видите всеки път какъв цвят тухличка може да си ги сложите в цветове и излъчвате от себе си в съответните ситуации, може да видите, а това е препоръчително човек, нали, да бъде наясно със себе си, колко често през деня и какви емоции държите в съзнанието си. Естествено, каквото посеем, това и ще поженем, буквално в случая се отнася, колкото повече един тип чувства пропускаме и даваме живот на тези чувства, толкова повече в нас такива тухлички ще има и съответно ще затвърждаваме определен емоционален статус, емоционално поведение в нас.